Здравейте, миналия път стигнахме до тук. Сега ще ви покажа как се прави таблица. Пишете тага Table в Body. И на нов ред затварящия таг Table. Между тях пишете тагът TableHead, Head. И на нов ред затварящ таг TableHead. Между тях пишете тагът TR. И на нов ред затварящия таг TR. Между тях пишете тагът TH. На същия ред затварящия TH. Между него аз ще напиша col 1. Сега ще го копирам, за да има. Това са колоните. Копирам го и сега ще го вкарам няколко пъти. Сега. Това са ни колоните. Сега ще напишем Table Body. И на следващия ред затварящия таг на Table Body. Между тях пишете отново тагът TR. И на нов ред затварящия TR. Но този път пишете TD, а не TH. На същия ред пишете и затварящия таг TD. Между него пишете каквото си искате. Аз ще напиша тест. Но ще го копирам няколко пъти. Тук пишем тест 2, тест 3, тест 4 и тест 5. Сега копирате цялото за да ви се направи всяко на различен ред. Когато го запазите, виждате, ето, колоните и редовете. Това е за мен. Благодаря ви, че ме гледате.